Да, откачвай смело. Добър ден. Добър ден. No videos, please. I was there in May. Yes, May. I didn't tell you, but I was there. Oh, yeah? Do you also live in Tromsø? Yes. You're back in М+С Хидравлик празнува своя 60-годишен юбилей. Изключително щастливи сме да отбележим нашата годишнина с вас, най-важните ни партньори. Благодарим на госпожа Галина Стоянова, кмет на община Казанлък, на господин Николай Златанов, председател на Общинския съвет на община Казанлък, на нашите дистрибутори, които днес пристигат в града ни буквално от цял свят. За тях наш колега привежда в система в слушалки, надявам се, че се чуваме добре. На всички наши доставчици и партньори, на бившите колеги и ръководители на фирмата. Благодарим ви, че сте тук сега, че бяхте с нас през годините и заедно създавахме историята на своя успех. Да, днес можем високо и гордо да заявим, че М+С Хидравлик е сред най-успешните български предприятия. Фирмата ни е сред световните лидери в хидравликата с устойчив ръст на продажбите и все по-голям пазарен дял. Брандът на М+С е утвърден и разпознаваем на международно ниво, а зад него стои имиджът на надежден партньор с високи стандарти и качество на продукцията и услугите си. През последните години реализирахме много проекти. Спечелихме престижни награди за дейността, която развиваме, за резултатите, които бележим, за начина, по който управляваме фирмата. Успехите съвсем не са случайни.
Те са логичният резултат от силното ни желание и мотивация да се развиваме, от усилията и решенията на много хора, от изградените партньорства и ползотворната екипна работа. Те имат своята история и градация. Началото е поставено през 1963 година, когато се основава първият цех Столетов за металообработване с основно производство, варомешалки, преси за кабелни обувки и монтажни пистолети. Година по-късно започва нова дейност по ремонт на багери Беларус С-150. Първото собствено производство на багери модел BX-015 стартира през 1966 година. Година по-късно се поставят основите на първият производствен корпус, а след още две официално се откриват новите производствени мощности и сградата на управлението. През същата година е усвоено производството на пакетоповдигащи инсталации. С указ 166 от 5 февруари 1971 година на Народното събрание предприятието е официално преименувано в Завод за производство и ремонт на строителни и пътни машини Бончо Шанов, име с което фабриката остава близо 26 години. Година по-късно предприятието преминава към групата на Държавно стопанско обединение Хидравлика. През 1973 е усвоено производството на хидравлични, бутални и телескопични силови цилиндри. За пръв път предприятието представя своята продукция на 38-я Международен технически панаир град Пловдив. След 2 години в редовно производство са пуснати хидравлични станции за Чехословашката социалистическа република. 1976 е годината, в която се произвежда първият продукт от основната гама на предприятието – хидростатичното кормилно управление. Стремежът към усъвършенстване става приоритет и официално е създадена първата метрологична лаборатория за прецизни измервания от важно значение за качеството на продукцията. Успехът не закъснява и през 1977 година предприятието става първенец в системата на Министерството на машиностроенето. През 1978 хидростатично кормилно управление вече е в редовно производство, а не след дълго в продуктовата гама влизат зъбни помпи за смазване. За нуждите на входящия контрол и материалите, както и работните флуиди, е създадена химична лаборатория. Следват нови награди. С указ 630 от 21 април 1981 на Държавния съвет на Народна република България предприятието е наградено с орден Червено знаме на труда. Внедряването на нови продукти продължава. Усвоено е производството на пластинкова помпа. Предприятието гони все по-високи стандарти. През 1985 година официално е открита металографска лаборатория за измерване структурата и качеството на материалите. През същата година в редовно производство влизат ротационни възвратни и реверсивни пневматични двигатели за нуждите на роботостроенето. 1986 е знакова година за бъдещото развитие и успехите на фирмата. Стартира производство на първите високомоментни нискоскоростни хидравлични мотори тип МПР-А и МПР-Б, предшественици на едни от най-продаваните днес типове мотори МР. След по-малко от година са усвоени за масово производство и други два основни видове продукти – хидростатично кормилно управление Хекел 80 с клапанен блок. Разширява се производствената база на завода, обособен е нов склад за метали. След демократичните промени с решение номер 3882 от 19 септември 1991 година на Старозагорския окръжен съд, предприятието е вписано в търговския регистър с новото си име М+С Хидравлик ЕООД, чиято абревиатура произлиза от М мотори и С стиринг сервоуправление. През следващата година е създаден участък за термична обработка на детайли. През 1995 М+С Хидравлик ЕООД
става първата в България фирма, сертифицирана по международната система за качество ISO 9001 от немския сертифициращ орган TÜV CERT, което я равнява със световните стандарти. След масовата приватизация през 1997 година, дружеството става частна собственост. Името е сменено на М+С Хидравлик акционерно дружество, създадено е логото и новата търговска марка М+С Хидравлик. В началото на новия век сред основните приоритети на фирмата е модернизацията на машинния парк и производствените процеси. Инсталирана е първата в България линия камерни пещи за термична и химико-термична обработка на детайли. Създаден е и първият участък за боядисване на изделията. Важно постижение по отношение на корпоративната социална отговорност е сертифицирането на фирмата по ISO 14001, система за управление на околната среда, и OXAS 18001, система за управление на безопасни и здравословни условия на труд. Нарастващият интерес към продукцията на М+С на международните пазари налагат разширяване на производствените мощности. В 2007 година е изграден нов цех за производство и монтаж на хидростатични сервоуправления и цех за рязане на метали върху площ от 3000 квадратни метра. През следващата година дружеството пуска в експлоатация собствена пречиствателна станция за отпадни и промишлени води и внедрява система за управление на отпадъците. През 2009 година М+С Хидравлик придобива сръбската компания Лифам Хидравлика, производител на сервоуправление хидравлични клапани. Нараства и работната сила. През 2011 година работниците и служителите в компанията за пръв път наброяват над 1000 души. В рамките на една година е разширен и модернизиран участъкът за боядисване, оборудван с автоматизирана конвейерна линия. Внедрена е нова технология – електростатично боядисване на изделията. Въведени са в експлоатация инсталация за азот и пропан-бутан. Инсталирана е първата в България линия солни вани за термична и химико-термична обработка на детайлите. Реновирана е метрологичната лаборатория с съвременни контактни оптични измервателни машини от последно поколение, което е от изключително значение за качеството по отношение на крайният контрол на изделията. През 2014 година е реализирана нова производствена линия за аксиално-бутални мотори и помпи с висока технологична сложност. Новите продукти се промотират успешно и бързо набират популярност. Следващата година фирмата основава първото си задгранично търговско дружество М+С Hydraulic Power Transmission, базирано в град Ланген, Германия, с основна цел обслужване на големи производители на машини. През 2017 годишният оборот на М+С Хидравлик АД възлиза на стойност над 100 милиона лева. Образованието и обучението на кадри са важен приоритет на компанията. Стартира партньорство с Технически университет София за основаване на филиал в град Казанлък. Първият випуск на новия технически колеж стартира през учебната 2017-2018 година. За периода от 2020 до 2022 година М+С Хидравлик инвестира над 25 милиона евро в разширяване и обновяване на производствената база, в научна и развойна дейност, в грижа за хората и околната среда. Изграден е нов производствен корпус номер 5 на 2 нива с разгърната площ от 7965 квадратни метра. Открита е сградата на учебно-изследователски иновационен център М+С Хидравлик АД с формата на декагон с разгърната площ от 966 квадратни метра, където се помещават учебни зали, тест лаборатории и конферентна зала с 80 места. Компанията изгражда автомобилен паркинг на площ от 6720 квадратни метра за над 250 автомобила и спортно игрище с площ от 594 квадратни метра. Официално открит комплекс от физични лаборатории и хидравлични тест лаборатории под името Тест Лаб, обслужващи иновационните цели на дружеството.
Монтирана е покривна система от соларни панели върху цялата площ на автомобилния парк. Заедно с останалите инвестиции в завода, панелите осигуряват около 20% от потреблението на електричеството на М+С Хидравлик. Успешният път на М+С Хидравлик се предопределя от адекватното управление на фирмата, стратегическо мислене и целеполагане. През 2022 година господин Владимир Спасов, прокурист на М+С Хидравлик АД, е избран за мениджър на годината по специална методология на Делойт България в 15-то юбилейно издание на единственият по рода си конкурс за висши мениджърски постижения, което се провежда под патронажа на президента на Република България господин Румен Радев. А през май тази година М+С Хидравлик придобива 90% от капиталовите дялове на италианската компания Oleotecno Hydraulic Components, дългогодишен партньор и най-големият дистрибутор на компанията. Не можем да не споменем и изкажем признателност към ръководителите начало на фирмата през годините, дори и някои от тях вече да не са сред нас. Румен Кацарски, инженер Димо Урумов, инженер Димо Димов, инженер Ангел Скендеров, инженер Никола Николов, инженер Станчо Гапарев, инженер Тодор Славов, инженер Николай Обретенов. От 2013 година прокурист на М+С Хидравлик е инженер Владимир Спасов. Той и неговият екип сме мечтателите, които превръщаме смелите идеи в реалност. Днес М+С Хидравлик заема цялата карта на света с изградена световна мрежа от над 40 дистрибутора, разположени стратегически в 40 държави на 6 континента. И две дъщерни търговски компании в сърцето на индустриална Европа – Германия и Италия. Статистиката на продажбите на М+С са показатели за нашия успех. Успяваме да реализираме устойчив ръст през годините, с изключение на форс-мажорната 2020 година, белязана от COVID-пандемията. За миналата 2022 година фирмата регистрира изключително увеличение на продажбите, достигайки рекордният обем от 109 милиона евро оборот. Показателно за световното ниво и качеството на продукцията е, че 75% от продуктите ни са за първо вграждане в машини и вече едва 25% от тях са за вторичен пазар. Горди сме да заявим, че наши клиенти са действително глобалните гиганти в производство на машини и екипировка в целия свят, като Claas, John Deere, Case New Holland, Bobcat, Kercher, GLG, Dynapac, Atlas Copco, Krone и много други. Не спираме да проектираме продуктите на нашето успешно бъдеще, базирани на опита на утвърдени експерти в конструирането и с инвестиции в обучението на млад екип от инженери и квалифицирани работници. Инженеринговите хидравлични решения намират приложение във всички сектори на съвременната индустрия, като най-голям дял от изделията на М+С се вграждат в машини за селското стопанство, следвани от тези в строителството, комунални машини и други. Ежегодно М+С Хидравлик инвестира между 10 и 15% от годишния си оборот, независимо от трудностите в световната икономика през някои от годините. Постиженията на фирмата доказват тяхната положителна възвръщаемост. Връх в инвестициите бележи 2020 година, когато беше изграден новият производствен корпус с рекордните инвестиции от 10 милиона евро. М+С
е социално отговорна компания, предоставяща на своите служители грижа за здравето, професионално развитие и обучение, почивни бази на море и планина, столово хранене, спортно игрище. Компанията е ангажирана с местната общност чрез насърчаване на таланти, спонсорства на спортни, научни и културно-масови мероприятия. Поддържа тясно партньорство с община Казанлък, както и с редица културни и учебни институции в региона и в България. Инвестира във възобновяеми източници и управление на отпадъците, защото природата е наш дом. Наше мислене и убеждение е, че инвестициите ни днес определят нашето бъдеще. Уважаема госпожо Стоянова, уважаеми господа членове на Съвета на директорите на МПРОСЕС, уважаеми партньори, съграждани, изключително щастлив съм да се обърна към всички вас по случай честването на 60 годишнината от създаването на МПРОСЕС Хидравлик. Убеден съм, че посрещаме този юбилей удовлетворени от себе си и от извършените дела, защото най-важното за един човек е неговото лице пред хората и пред света. Считам, че в това отношение колективът на компанията ни е показал характера си с усилията и работата през годините, а устойчивостта му истински се изпитва в трудностите. Всички ние работим в изключително динамични времена и ежедневно трябва да доказваме силата и способностите да се справим с проблемите, както го правим години наред, и да излизаме от тях все по-силни. Гордея се, че съм част от един колектив, който действително премина през много изпитания. Искам да изразя признателността си към всички наши работници, партньори и колеги, с които заедно допринасяме за място на МПРОСЕС Хидравлик не само като водещ световен производител на хидравлични изделия, но и като една от най-важните и обществено значими компании в България и региона. И накрая искам да уверя всички вас, че имаме амбицията да продължим да издигаме авторитета на запазената марка МПРОСЕС Хидравлик. Желая на всички вас здраве и сполука във всички начинания. Благодаря ви! Уважаеми гости, имам удоволствието и честта да дам думата на госпожа Галина Стоянова, кмет на община Казанлък. Уважаеми господин Спасов, уважаеми представители на Съвета на директорите на МПРОСЕС Хидравлик, уважаеми гости, уважаеми господин Златанов, уважаеми дами и господа. Добре дошли в Казанлък, в центъра на България, един град, който носи хилядолетна история. И също така носи на ревера си няколко национални символа. Не местни, национални символа. Един от тях, разбира се, и първи е розата и производството на розово масло, тук в сърцето на Розовата долина. Българското розово масло, казанлъшкото, което печели всички златни медали от 1903 година на изложенията в целия свят. До днес най-качественото розово масло в света. Една от красивите национални брошки на Казанлък е началото
настоящето и бъдещето на хидравликата в България. Олицетворение на това бъдеще и настояще е М+С Хидравлик, които днес празнуват своят 60 годишен юбилей. Много често в качеството ми на кмет са ме питали, защо Казанлък преодолява всички кризи, икономически, ковид кризи, защо Казанлък се развива нагоре и общността живее по-добре от другите региони. Винаги съм отговаряла много просто. Визионерите на икономическите предприятия в Казанлък са казанлъчани. Те са почетните граждани на нашата общност. Като господин Спасов, най-младият почетен гражданин на община Казанлък, само от тази година. Това са хора, които живеят тук. Израснали са, учили са, върнали се, създали са семейство, възпитават поколение. И визията им за развитие на предприятията, в които работят, е далечна и здраво стъпила тук, в Казанлък. Това не е просто гордост за нашата общност. Това е богатство. Предприятия като М+С могат да бъдат гордост за всяко друго място в България. Но те са се родили тук, проходили са, развиват се, разширяват се, обединяват се с компании от световно ниво, но ви посрещат тук, в Казанлък. Това е гаранция, че тези 60 години са само първите успешни стъпки на М+С, защото бъдещето ще бъде далечно с условията, в които те се развиват. Искам да благодаря на съвета на директорите, с които не съм имала честта да се видя нито веднъж. Но се виждам толкова често с прокуриста на М+С, господин Спасов. То е защото казанлъшката общност има нужда от подкрепа. И подкрепата я получаваме винаги, когато имаме каузи. А в Казанлък каузите са нашите деца и развитието на града. Когато разговаряме с господин Спасов, всичко, което трябва да се направи за децата, за учениците, за културната общност, за спорта, винаги е било приоритет, за което изказвам благодарност на фирмата. И в моментите, в които предприятия като М+С и останалите машиностроители на наша територия имат проблеми, за наша радост община Казанлък също се отзовава. Това сигурно касае и всички останали фирми в днешно време, които трудно създават и намират кадри. Този въпрос в Казанлък се реши взаимно, с подкрепата на общината, с подкрепата на правителството и с огромното желание и подкрепа на местния бизнес и в лицето особено на М+С Хидравлик. Затова днес Казанлък е и университетски град. Точно днес, преди час, заедно с господин Спасов открихме новата учебна година в Казанлъшкия колеж, където за 7 година тясно специалисти, точно такива по машиностроителните специалности, се обучават
завършват и остават в Казанлък. Уважаеми дами и господа, Казанлък е необичайно място, но то не е вълшебно. Тук вълшебствата се правят от хората, защото хората, които живеят тук, са казанлъшката общност. Пожелавам на М+С да расте в следващите години, да расте с стъпки, които да показват, че 60 са малко, а може би по 2 или по 3 е нужно да създава своите кадри, да възпитава казанлъшките деца, които са изключително талантливи, и онези, които са навън, за да се върнат, за да расте нашата общност, за да има смисъл да се събираме на юбилеи като днешния и да се поздравяваме. Благодаря ви, че сте тук, М+С, и че сте най-успешни в България. Благодарим на госпожа Стоянова за прекрасните и наистина трогателни за нас думи. Благодарим госпожа Стоянова още веднъж. Уважаеми гости, още веднъж ви благодарим, че уважихте нашия празник. Сега ви каним на нашия коктейл и ви оставяме с изпълнението на Роял на младия казанлъшки талант Виктор Владков, носител на много регионални и международни награди, и с уникалната атмосфера на художествена галерия Казанлък. Специално за вас, нашите гости, в момента са отворени и можете да разгледате постоянните и временни експозиции, както и трезорната зала. Това наистина е уникална възможност. Приятна вечер и преди да ви кажем довиждане за тази част за нашия коктейл, само едно уточнение. Спектакъл "Чинарите", който е обявен за 7:30, ще се проведе в читалище Искра, на улица Искра. Благодарим ви и хубава вечер!